Русия ще се бори за интересите си до край, но няма интерес от разширяване на войната в Украйна към други държави, като Полша и Латвия. Това заяви Владимир Путин в интервю с бившия журналист от Fox News Тъкър Карлсън. Това е първото интервю на Путин с западен журналист от началото на войната през 2022. Да чуем още от него. Сценарий, при който изпращате руски войски в Полша. Само в един случай, ако Полша нападне Русия. Защо? Защото ние нямаме интерес от Полша, Латвия или която да е друга страна. Защо бихме го направили? Просто нямаме никакъв интерес. Това е просто насаждане на заплахи. Отстрани изглежда, че това може да се превърне в нещо, което да вкара целия свят в конфликт и да предизвика изстрелване на ядрени оръжия. И за това, защо просто не се обадите на Байдън и не кажете – нека да се разберем. Какво има да се решава? Много е просто. Повтарям, имаме контакти чрез различни агенции. Ще ви кажа какво казваме по този въпрос и какво предаваме на ръководството на Съединените щати. Ако наистина искате да спрете да воювате, трябва да спрете да доставяте оръжие. Това ще приключи до няколко седмици. Искам само да се уверя, че не разбирам погрешно това, което казвате. Мисля, че казвате, че искате уреждане на случващото се в Украйна чрез преговори. Точно така. И ние го направихме. Подготвихме огромния по обем документ в Истанбул, който беше парафиран от ръководителя на украинската делегация. Той беше поставил подписа си под някои от клаузите, а не под всички. Постави подписа си и след това сам каза, че сме готови да го подпишем и войната отдавна щеше да е приключила, преди 18 месеца. Обаче дойде министър-председателя Джонсън. Разобеди ни и ние пропуснахме този шанс. Смятате ли, че в този момент е твърде унизително за НАТО да приеме руския контрол върху това, което до преди две години беше украинска територия? До сега се вдигаше шум и се вдигаше шум за нанасяне на стратегическо поражение на Русия на бойното поле. Сега явно започват да осъзнават, че това е трудно постижимо, ако изобщо е възможно. Според мен е невъзможно по дефиниция. И така, влизаме в разговор в студиото заедно с първия военен представител на България в НАТО. Това е генерал Съби Събев, който е тук при мен в студиото. Здравейте, генерал Събев. Професор Христофор Караджов, професор по журналистика в Калифорнийския университет, на пряката ни линия. Здравейте и на вас, професоре. Здравейте. Давам думата първо на генерал Събев. Има ли нещо, което ви изненада в това интервю или чухте всичко това, което се заявява от Владимир Путин още от началото на войната в Украйната до ден днешен? В този отказ, който подбраха колегите, всъщност се чуват ключови неща от гледна точка на преговорите. Дали обаче те ще променят картината? Путин казва, че да, те са готови за преговори и дори са били предложили такива рамки на преговори. Познаваме част от условията и те са не, как да кажа, възприемчиви по никакъв начин от украинска страна. И това го чухме на няколко пъти. Какво мислите вие? Какъв е вашия анализ за това, което чухме? Аз мисля, че нищо ново не беше казано в това интервю. Доста шум се вдигна излишен по него. Путин повтори много така опорки, които до сега бяха така изведени в информационното пространство. В тази дезинформационна кампания, която той провежда от дълго време спрямо Украйна и спрямо Запада. Колкото до това дали е готов за преговори, думите и намеренията са едно, действията са съвсем нещо друго. Така че света оценява главно по действията. След като той заявява, че в това, дори в това интервю, че целите на Русия не са постигнати още в тази война, за денацификация, за демилитаризация, за неутрален статут на Украйна и така нататък. Очевидно войната ще продължи. И в момента тя продължава с така настъпателни действия на руските окупационни сили, с цената на много жертви. Целта най-близката е превземането на този град Авдиевка. На Путин очевидно му е необходима една победа преди президентските избори, но да се върнем към интервюто, аз мисля, че той нищо ново не каза, обвини основно Запада за тази война, че едва ли не Украйна е нападнала Русия и че Русия се защитава в тази война. Нещо коренно така противоположно от така реалните действия, които наблюдаваме от близо две години в Украйна.
Така че според мен това интервю ще отшуми. То е главно като че ли е предназначено за вътрешна така руска консумация и разбира се за привържениците на кандидат-президента. Добре, да дам думата само да присъединя към разговора и професор Караджов и ще продължа и с останалите въпроси, но професоре, обръщам се към вас, освен за това какво вие направихте като извод от това интервю, т.е. как го определяте това интервю, дали наистина за вътрешна консумация единствено и само за Русия, руснаците в контексте на задаващите се президентски избори и така нататък, въпреки че там може би липсват съмнения кой ще бъде следващия президент на Русия, но кажете малко повече за самия журналист. Тъкър Карлсън, защото той е също много любопитен елемент в цялата картина. Ми, накратко, аз съм напълно съгласен с генерал Съдов, че това интервю Путин не казва нищо ново, повтори всичките си опорки, които, впрочем, той ги повтаря постоянно за руската публика. Това всъщност му дава възможност да достигне до една по-голяма западна аудитория, защото той не е имал интервю с западен журналист от със сигурност от началото на войната, но мисля, че последното му голямо интервю беше с един от редакторите на Financial Times преди, може би, вече станат повече от 3 години, може би дори 4 години. Тъкър Карлсън беше журналист, журналист всъщност е така малко неправилна дума за него. Той е говореща глава, както ги наричат тук в Америка. Но водеше едно от най-популярните, най-рейтинговите предавания в Fox News до април миналата година, когато беше уволнен без някакви обяснения от страна на компанията на Рупърт Мърдок. И изскочиха всякакви спекулации, най-вече за това, че така, свободните приказки и съчинения на Тъкър Карлсън костваха на Fox News няколко много сериозни съдебни дела, едно от които те вече уредиха в извънсъдебно споразумение за стотици милиони долари, заплащат ги още други. Така че това беше една от версиите. Другата, че лично е досал Рупърт Мърдок и висшия менеджмент в Fox News. Каква е истината, всъщност няма значение. Има значение това, че Тъкър Карлсън се опитва да си промотира своята марка, своя бренд, така да се каже. В момента той е има сайт, има естествено канал на X, бившия Twitter. И се говори, че от есента ще започне евентуално някаква собствена медийна платформа, някаква стриминг компания, какво ще бъде, нали, не е ясно. Но той се така профилира през последните няколко месеца в интервюта с авторитарни фигури от на Виктор Орбан, на Джаир Болсонаро, бразилския президент, бившият полски президент Дуда и така нататък. Това интервю с Путин беше просто едно от поредицата подобно. Имаш един въпрос, между другото, който е част от този отказ, който излучихме. Защо не говорите с Путин? С Байден, прощавайте. Въпросът е отправен към Путин. Защо не се обадите на Байден и не се разберете? Как ви звучи този въпрос на вас, генерал Събев? Ами, звучи ми доста странно. Какво има да се разбира? Много ясно беше посланието и на американския президент, и на НАТО, и Европейския съюз като организации, че Русия трябва да се изтегли от Украина, за да може да прекрати тази война. Путин обаче казва да спрат да въоръжават Украина. Да. Какво да се разбирам с Байден? Путин съвсем друго. Даже той има едно такова разбиране, че фактически Украина е пионка на Запада и едва ли не
дори с Украина не се заслужава да се разговаря, а трябва да се разговаря с Запада. Тоест конфликтът да се разреши с някакво споразумение между Запада и Русия, което е доста странно. Войната се води на територията на Украина, има окупирана близо 20% от украинската територия. Да наричаш всячески режима, че е нацистски, че не искам повече да изговарям такива руски квалификации, какъв е украинския режим. Очевидно е, че той живее в някаква много така интересна паралелна реалност, която очевидно се стреми с всички сили да защити и да достигне тия цели. Най-малкото, което според мен в близък план се очертава, той се стреми да изтика украинските сили извън административните граници на тези четири украински области, които той незаконно анексира. И фактически той иска от тази линия евентуално да се водят някакви преговори. Две думи, забравете за тези четири украински области, те са вече руска територия, от тук нататък дайте да преговаряме. Нали разбирате как се отваря кутията на Пандора? Ако международната общност признае това статукво, то означава, че всяка по-силна държава, която има някакви претенции към съседни държави, ще започне да действа така, както Русия. Значи международният ред, установен след края на Втората световна война, ще се преобърне и ще стане един хаос. Професоре? Тъкър Карлсън е известен поддръжник на Доналд Тръмп. Аз сме чували от Доналд Тръмп подобни фрази. Аз ще го слободя на Путин, аз ще слободя на Кима. Да, правите връзка. Да, това е много интересна връзка, която правите тук. Да. На който е дебил и ще го уредя един вид с един личен с телефонен разговор и с лична среща. Тоест някаква такава, не знам, наивистична представа за световната политика, на което Путин отговаря ми, да, разбира се, спрете да финансирате Украина, спрете да им пращате въоръжение, аз веднага ще се обадя на Байден. Тоест, по някакъв начин, нали, той каза, почти подигравяйки се на така, според мен, това, което чух, че да, нека Украина капитулира и тогава ще разговаряме, няма да има никакви проблеми. Пак някакво, нали, това, което ги генерал каза преди малко, ми направи впечатление, че Путин живее в някакъв свой свят, но понеже го сравнявах това интервю, в което той беше оставен да говори свободно в 2 часа и отгоре, да изнася исторически лекции, ми направи впечатление, че дори в сравнение с прословото интервю, бях някои интервюта, с Оливер Стоун през 2016-17 година, когато пак Путин си говореше разни неща, но не беше чак до такава степен на откъсване от реалността и някаква абсолютно алтернативна история, някаква абсолютно алтернативна интерпретация на факта. Путин ми направи доста така странно впечатление в това отношение. Добре, господа, още нещо да сложим на масата. То не е свързано с интервюто, което Путин даде пред Карлсън, а е свързано именно с президента на Съединените американски щати Джо Байден. Междувременно президента Джо Байден даде изненадващ и дори гневен брифинг, за да разкритикува разследване, което установи, че е боравил неправилно с секретни документи и че трудно си спомня ключови събития от живота си. В доклада от 345 страници, публикуван по-рано същия ден, се казва, че паметта на 81-годишният президент има значителни ограничения. Нека да чуем. Че се обръща внимание на някои думи в доклада за моя спомен за събитията. Дори се споменава, че не си спомням кога е починал синът ми. Как по дяволите се е осмелил да повдигне този въпрос? Честно казано, когато ми зададоха въпроса, си помислих, какво по дяволите им влиза в работата. Аз съм добронамерен и съм възрастен човек и знам какво правя по дяволите. Президент съм и изправям тази страна на крака. Не се нуждая от неговата препоръка. И още един акцент от пресконференцията на 81-годишният президент на Съединените американски щати Джо Байден. Той обърка президентите на Египет и Мексико, когато говореше за ситуацията в Газа. Световните агенции веднага разпространиха видеото. Нека да видим.
Както знаете, първоначално президентът на Мексико, Сиси, не искаше да отвори границата с Газа, за да позволи влизането на хуманитарни материали. Говорих с него, убедих го да отвори портите. Паметта ми е наред. Паметта ми. Погледнете какво съм направил, откакто станах президент. Никой от вас не си мислил, че мога да прокарам някои от нещата, които прокарах. Как се случи това? Знаете ли, сигурно съм забравил какво се случва. Генерал Събев, първо, какво се случва в Съединените американски щати към днешна дата, с оглед и на тези акценти от тази пресконференция на Джо Байден? Сложна е ситуацията там. Сдават се президентски избори ноември. Очаква се Байден и Доналд Тръмп да се сблъскат. В подобни ситуации, обаче, в които се показва настоящия президент Байден, доколко това няма да му попречи на доверието? Ами атаките в тази така президентска надпревара са от всякакви посоки. Между другото и президента Тръмп е правил подобни грешки, за които обвиняват президента Байден. Получава се някой път така лапсуси, които едно мислиш, а реално друго, а друго изговаряш. Така че не трябва да се правят категорични изводи от това, но те максимално ще се използват в тази президентска кампания да се докаже едва ли не, че президента Байден не е неадекватен и че той е реално не трябва да бъде допускан до втори президентски мандат. Очаквате го това да се случи? Очаквам го, да, разбира се. И може би още по-остри атаки ще започнат така с разгарянето на тая президентска кампания, особено в нейната втора част. Професоре? Този доклад на специалният следовател Робърт Худ се казваше. Ето и моята памет ми изневерява. Не дейте! Аз имам рожден днес, така че ми е простено. Бързате много. Щяхме да ви поздравим на финала на разговора. Разбрахме. Да. Това, което този доклад, всъщност, нали, това е сериозната част в него, е, че няма основания за криминални обвинения спрямо Джо Байден. Всичко друго са някакви спекулации. Не знам защо, от кога прокурорите, юристите станаха и психолози, психиатри, специалисти по паметта. Така че всичко това е доста странно и очевидно има някаква политическа украдка. Съгласен сте, че това нещо ще се използва като основна линия за атака по отношение на президентската кампания над превара? Със сигурност ще се използва и един от бутоните, които се натискат при президента, е всяко споменаване на неговите синове, на въпросният син, който почина 46 годишна възраст от тумор в мозъка, и знаеме другият син, Хантер Байден, който пък има доста сериозни други проблеми. Това, естествено, че това е много чувствителна тема за Байден, ще бъде използвано просто да му бъдат натискани бутоните, да се предизвика някаква агресивна реакция от него. Благодаря ви, професоре. Хубав празничен ден и честит рожден ден от целия ни екип, с най-топли пожелания за смисъл и пълнота, и до нови срещи и в България. Пак ще ви чакаме да си дойдете в България. Междувременно ще държим връзка от Съединените американски щати. Генерал Събев, с вас да завършим. 2024 година за войната в Украйна. Каква се очертава да е тази година, последната ни среща тук, в студиото ни? По време на нея вие казахте, че всъщност се забелязва една ескалация на въздушната война. Преди ден нашата българска делегация, начало с председателя на парламента Росен Желязков, се наложи да бъде евакуирана в бомбоубежище. Имаше визита в Киев. Какво става в рамките на едно-две изречения, тъй като времето ни приключи? Ще бъде решаваща година за така захода на войната в Украйна. Може би втората половина на 2024 година така ще стане ясно какъв обрат ще получи войната. И двете страни се готвят за решителна схватка. Тази така кампания настъпателна, която провежда в момента Руската федерация в Украйна, тя има повече така тактически характер, но очевидно двете страни трябва да натрупат сериозни резерви, за да могат през летния и есенния период да се опитат да направят някакъв обрат в тяхна полза. Остава да видим. Да. Според мен Украйна също се поставя решителни цели, особено за Крим.
да го изолира до фактически втората половина на годината и на тая основа да се търси вече някакви възможности за преговори, но не изцяло по руски условия. Благодаря ви, генерал Събев, за това, че бяхте тук при нас. Ще ви очакваме отново. Следим, разбира се, благодарение на международните ни редактори всичко ново, което излиза като данни за войната в Украйна, така че следете и новините на Нова Нюс. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме с останалите теми.